Те разнищват престъпления и най-добрият фалшификат не може да им се опре. Първи разбират кой е убиецът. На местопрестъплението може и да няма следи, но са длъжни да открият. Те не са герои в криминален сериал, а експерти в научно-изследователски институт по криминалистика и криминология в София. Скромни, но горди с разплитането на сложни убийства. Имаше едно убийство на една девойка с пистолет и убиеца, той беше военен, посочи в полицията, че тя се е самоубила. Произведени са два изстрела. Един изстрел е минал през сърцето, тя е лежала на леглото, още не е била събудена, когато той стреля два пъти в сърцето. Един изстрел е минал през сърцето, другия е минал до сърцето. Ние трябваше да установим кой куршум е минал през сърцето. Първия или от първия изстрел или от втория изстрел. Проследявайки траекторията на тези два куршума, които са минали през пружината на леглото, дюшека, пружината, забиват се в дюшемето, ние съпоставихме гилзите с куршумите. И установихме, че гилзата, която е в пистолета, т.е. от втория изстрел, съответства на куршума, който е минал извън сърцето. И по този начин установихме, че куршума, който е минал през сърцето, е първия изстрел. Съдебните медици категорично заявиха, че пред този изстрел, който е минал и е пръснал сърцето, не е възможно тази девойка да произведе втори изстрел, ако е било самоубийство. Директорът на института е виждал какво ли не през дългогодишната си работа, но категорично заявява, че най-трудно се разкриват поръчковите убийства, защото този момент не е заловен нито един извършител. Защото в поръчковото убийство имаме многостепенност на поръчителството. Значи един поръчител, след това той поръчва на втория. Втория търси трети, третия, четвърти, пети и във веригата се получава многостепенност на подбудителството. И най-накрая имаме един деец, който извършва убийството. В много случаи поръчителя и убиеца, който извършва убийството, дееца не се познават. Разкриването на едно престъпление преминава през няколко етапа. Първият определено е изземването на веществените доказателства. За пръстовите отпечатъци експертите от института твърдят, че не винаги ги има на местопрестъплението, но са длъжни да ги търсят. За тази цел им помага и една специална камера. Ако извършител е бил с ръкавица и ние намерим, може от вътрешната страна да останат негови отпечатъци и следи като отрязване, съответно по оръжието, пълнителна, дори по припасите. Вече свалени пръстовите отпечатъци не само от тази лаборатория, но и от всички областни дирекции в страната се изпращат в София за идентификация и сравнение. Предстои едно обогатяване на тази мрежа и уплътняване чрез една нова подсистема Евродак, която система се изгражда във всички страни, които се присъединяват към Европейския съюз и която би следвало да заработи на 1 януари 2007 година. Когато бъде въведена новата система, пръстовите отпечатъци от областните дирекции ще постъпват като дигитални изображения. За сега обаче те пристигат на хартиени носители, след което се сканират и качват в общата база данни с хиляди други отпечатъци. Когато става въпрос за търсене, което е последващо, в база данни се следи, тогава експерта може да разкрие престъпление чрез системата. Тъй като в системата съществува и база данни от неразкрити престъпления. Това е добрият начин, че всички експерти имат достъп до тази база данни и по този начин лицето, което е евентуалният извършител на престъпление, може да бъде идентифицирано на този екран, като се съпостави този отпечатък с тази следа от неразкрито престъпление. Едно от нещата, с които в института се гордеят най-много е базата данни с отпечатъци от длани. Такава, например, нямат в Германия и Англия. Желанието си да не правят пръстови отпечатъци, престъпниците често оставят следи от длани. Близо 25% са престъпленията разкрити именно чрез отпечатъци от длани, показва статистиката. Данните с хилядите отпечатъци се съхраняват ето тук. Достъпът до този сектор на Института по криминалистика е строго ограничен. Влиза се само по този начин. А ето тук пък са куршумите от почти всички убийства в България. Когато при едно престъпление е използвано оръжие, намерени са гилзи или пък куршуми, то почти сигурно е, че ще достигнат до лабораторията по балистика, където се извършва и тяхната идентификация. Всяко едно оръжие, когато се изстреля
гилза или куршум от него, оставя строго специфични индивидуални следи, на базата на което ние с категоричност можем да кажем дали гилзата или куршума са изстреляни от това оръжие или не са. Със същата техника работят и в Скотланд Ярд, казват нашите криминолози. За сравнението на оръжия, гилзи или куршуми пък използват масива на ФБР, който съдържа 16 000 видове оръжия със своите специфики. При нас са доста изобретателни. Хората правят се всичко, каквото човек може да се сети. Едно оръжие 5-зарядно като дистанционно управление на телевизор. И при натискане на едно копче от 5 цели излитаха, можеше наведнъж да изстрелят 5 куршума. Казват, че ако едно престъпление е като пъзел, то ДНК анализът е основната част от него. Колко време ще отнеме една ДНК експертиза, зависи от самия биологичен материал, обясняват експертите от института, но отказват да застанат пред камерата. Обяснението е, че често свидетелстват по много тежки дела. За да бъдат подредени всички части на пъзела обаче са необходими опит, съвременна техника и набито око. Последното важи в пълна сила, особено ако пред очите ти минават стотици фалшиви паспорти, документи и пари. Документът е постъпил за изследване с задача да се определи има ли дописване в текста или няма. И като сме го изследвали с видеоспектралния компаратор, който ще ви покажа след малко в другата стая, сме установили, че има разлика в оптичните свойства на химикалната паста, с която е изписан част от текста, т.е. тя луминесцира, това се вижда в този бял цвят, нали, на щрихите, докато останалата част поглъща и това ни е дало основание да направим извода, че текста 700 и там цифричката 7 буквата и са дописани. Тук е подменена снимката. Има си белезите, по които сме го. Значи по отпечатъка от печат може да се види. Това са фалшиви бланки тук на иззети, нали, за паспорти. Да. Някои не са попълнени, ето така изглежда, но недоправено менте. И ако експертите, които разкриват фалшивите пари, знаят, че последна мода е подправянето на 20-левовата банкнота, то колегите им от отдела по наркотици знаят какво се търси на улицата. Доскоро най-масови на улицата бяха хероин и марихуана, но в последно време тези традиционни наркотици, да ги наречем, са заместени от синтетичните наркотици, като амфетамин, а напоследък все повече и метилен диоксиамфетамин, по-известен като екстази. С помощта на апарата за анализ на наркотични вещества може с точност да се установи дали дрогата, която се продава на улицата, заловена е при трафик или пък при поредната разбита нелегална лаборатория, съдържа вещество под контрол или прекурсор. Общото между българските криминолози и техните колеги от американските сериали е желанието да разнищат случая и да открият извършителя на престъплението. А разликите започват там, където художествената измислица вземе връх. Като например, когато на Брус Уилис никога не му свършат патроните. Нищо фантастично обаче няма в работата на българските криминалисти. Общото между тях и колегите им от криминалните филми са резултатите и задоволството от добре свършената работа. А разликите, те просто не са толкова известни.